в Арбана с тещото, преди да си тръгнем. Направим обиколка и тук и в момента сме в двора на една стара църква. Арбана си като Копривщица е архитектурен резерват и е много интересно да се дойде потапеща в едно съвсем различно време. И тук има най-много средновековни църкви, които е интересно. Да, ще се поместим години назад. Къщичките между другото могат да обърнем се да видим. Къщичките са в този тип. Да, ние след малко ще покажем още. А тук е средновековна църква. Колко е ниска вратата, защото тази църква е построена през 1500-та година по време на турско робство. В Гърция е станало въстание, албанци са се изнесли по нашите земи, за да могат да се спасят и са се заселили тук, тук е било поле. И когато са се заселили, те си кръщават селото Арбанаси. Имало е няколко села в България, които се казват Арбанаси. Това е Белек, че там има албанци. В манастира има мъжка и женска част, две различни отделения, където те са направени през едното през 1700-та, женското, другото през 1600-та година. И всъщност това е една средновековна църква в Арбанаси, една от няколкото, които могат да се видят тук. Аз не съм виждала подобна църква, не снимахме вътре напълно умишлено, но ако дойдете тук, влезте, разгледайте, много е интересно, защото иконите са много различни. Всъщност най-новите икони са от около 1800-та година и самия начин, по който са рисувани, е по-различен от начина, по който се рисуват в момента. И всяка от тези икони разказва история. Освен това, когато дойдете в такава църква-музей, човека, който поддържа църквата, ще ви разкаже много подробно какво е вътре, какво означават иконите и какво се е случвало всъщност на това място. Интересно е. Намираме се в още една средновековна църква в Арбанаси. Вижте как изглежда като къща и е вкопана вътре в земята. Тази е строена около 1600-та и 700-та година. И всъщност причината да изглежда като къща и да е вкопана в земята е, че е строена през турско робство и тогава българите не са имали право да изразяват по никакъв начин религията си. В църквата всъщност има купол, но купол е скрит под покрива, защото не сме имали право да имаме публичен израз на религия, нито сградите ни да бъдат високи. И по тази причина те са вътре вкопани в земята. Бяхме в Airbnb, което по принцип сме... В това Airbnb сме, когато сме в чужбина. Да, абсолютно. Беше много готино, много уютно и чак в един момент забравяш, че си в България. И забравяш всъщност, че не си в къщи. Mm-hmm. То това ми е чара на Airbnb тогава всъщност. И се оказва, че в Велико Търново има много неща, които да си видя. О, да, е много хубав град. Направо съм толкова очарована от този град. Едно от нещата, което ми направи най-голямо впечатление, е, работен ден в 7:30, може би защото бяхме на център, нямам представа, на техния център е така, не се чуваше шум. И нямаше хора, които да бързат да ходят на работа, както в София обикновено. Всички бързат, викат, свират, псуват.
започва с един джангър още от сутринта, тук го нямаше пълно спокойствие. Ако трябва да се поставим Витушка с техния център, просто няма нищо общо. Да. Това, което не ми хареса, ама то не е валидно само за Велико Търново, е, че по всички магазини или повечето магазини се продават изкуствени гадни неща, като дрехи, обувки. Няма българско производство, няма неща на дизайнери, на творци. По принцип от Търново очакванията ми бяха едва ли не да е средище на творци и на художници. Не беше така. Мисля, че обаче това нещо е много постижимо в България за много такива културни центрове, каквото е Търново. И със сигурност могат да бъдат привлечени туристи, всъщност, които да купуват тези неща, българи, чужденци. И художниците, творците да има работа за тях и творчеството им да се продава, което всъщност на тях им трябва пари за да живеят, мисля, че са творци. Да, защото ето, когато ние се разкарвахме по една от главните улици на старата част на града, си купихме... Да, много точни бижута си купихме, медни. Медни бяха. Да, медни, които всъщност се правят ръчно. Този човек е седнал, изработил ги. Предполагам, че Ани ще ги покаже там малко по-нататък. Или тук. Не знам. Ще ги покажа. Да, страхотни неща. Нали? Човека просто седнал, той се вижда, нали, работилничката. Да, толкова готино е така местенце, което с история, с дух някакъв. Готино е да си купиш нещо такова. Да. Не просто нещо мейнстрим от Турция или от Китай внесено, а нещо, което има душа, има сърце вложено много. И мисля, че ние със сигурност ще помогнем за развитието на творците, на културата. Ще им помогнем да си продават нещата, както вече го правим по не един начин, но трябва да станем повече такива хора. И трябва да намерим начин да се обединяваме и да работим заедно, за да постигнем нещо общо, което е много по-голямо от единичното на всеки от нас и нещо много по-голямо от всеки от нас като човек. Има много поле за размисъл. Това пътуване мен лично ме остави с много размисли и също с много приятни емоции, защото срещата с Маринчето беше страхотна. Прекрасна среща с приятел от преди години, все едно малко се връщаше назад във времето, правиш една среща с човека ти от преди 5 години, с приятелите ти от преди 5 години, спомняш си, сравняваш с сега. А е хубаво е. Много да. Емоции. И беше много хубаво днеска, в Механа си. Ядохме в Механа. Право се натъпкахме, ние да ядохме, се натъпкахме. Аз още не мога да дишам. Не сме яли кой знае какво, ама явно е повече от обикновените ни порции и стандартното меню от салата, яйца и месо. Мисля, че това беше добър завършен. Да, абсолютно. За финал ще кажа, че имахме много хубаво пътуване, препоръчваме Велико Търново и ви оставаме и вас с размисли и ви пожелаваме да дойдат идеи на всички ни за това как да направим мястото си, държавата си по-добро място за живеене. Чао и до скоро!